И той каза, че за да спре войната по пътищата, това е задача на цялото общество. Не, аз не вярвам в това. Това е задача на политиците, на хората в парламента да променят законите. Няма да стане. Дадахме шанс на обществото да се промени. То не иска да се промени. Трябва малко по-твърда ръка, сериозни закони. Ти видя ли някаква промяна, когато обществото се бунтува и казва, ама това не е окей. Излизахме, протестирахме за Милен Цветков, за момичетата, които ги убил на кола до хотел Хемус или къде беше там. Някаква промяна виждаме ли? Не. След като го виждаме всички, че няма промяна, това значи трябва да се промени закона. Пил, не пил, превишил скорост, карал с 150, пуснал си клипче. Вземи му колата, завинаги, вкарай го в затвора за 2 години и 6 години без книжка. Трябва да има драстични закони. Няма да стане по друг начин. Аз не казвам, ако е убил някой. Аз ти казвам, че само спират го и се оказва, че този човек е другиран и кара кола. 2 години в